Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Гюрканов пита дали пилотите носят памперси за възрастни по време на състезанията. Не, не носят памперси по време на състезанията. В модерната Формула 1 има достатъчно добри екипи, които абсорбират и пота, и в крайна сметка в някаква степен тогава, когато пилотите правят едно или друго действие в автомобила, няма как то да остави подобен тип последствия, макар че се е случвало. Аз няма да забравя раздялата, примерно, на Джони Хърбърт с формулата. Пилотите в малко така близкото минало, в дългите състезания, се освобождаваха съвсем свободно в кокпитите, и Джони Хърбърт разправяше, беше страхотна вечер в Малайзия на пистата, как той в Ягуар като пилот, мисля, че беше, или в някои от предишните му отбори, в Стюарт, може би, съвсем така умишлено се освободил при карането и остава течност на седалката. Механиците откачат, защото не знаят от какво, почват да разглобяват цялата кола. Той, хилейки се, напуска кокпита. Но това си беше Джони Хърбърт, но памперси няма. Така че сега всъщност подобни неща не се случат. А пък, казвам, и екипите са малко по-добри. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.